Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. Днес ви предстои едно наистина доста завъртяно състезание, а след това класическо сумо. За хората, които не знаят, за моя Discord сервер, линк към него долу в описанието, така че ако искате да джойните и да си пишете с мен, това е начинът. Естествено, ако искате още GTA 5 Online, не забравяйте да щупите лайк бутона. Оле, ама началото е прекрасно. Let's go! И айде надолу! Леле, само като гледам какво става като светещи фенери са. Половината изпаднаха! Мале, все едно духове карат пред мен. Не, тъпата кола се завъртя. А, да му се не види. Добре де, не е зле. Напротив, никой не знае. Всеки кара където си иска. Аз идея си нямам на къде карам. Оле, мале. Право надолу! Това половината състезание не разбрах нищо от него. Само гледам светлинки. Ай, аз и файера. Файере! Найс! Айде още някой. Ай, няма, той не се вижда. Да му се не види. Това ако го бях видял, ще съм първи. Ама... толкова. Не го видях. Да му се не види. Ай, някой ме мина. Я си стой зад мене. Беше готино. И финишът е пред мен. GG. Мале, доста интересна арена. Еха, то няма почти място, бе, човек. Мале. Да, пази се спокойно. Ой, той гърми, бе! Здрасти, Луд! Не, не! Богича! Лош Богич! Let's go!
А да му се не види. Оу, някой се телепортва. Какво стана тук, бе? Мале! Прото се опита да ме блъсне, обаче нещо не му се получи. Така. Опа! Този път задържах малко повече. Айде, довиждане! Сбогом! И този го изпратих. Абе, доста хора уметох току-що. Не! Ужас! Монстъра ми направи рампа и скочих. Ей, монстъре! Много си лош, бе! Трети рунд. Let's go! Оу! Не знам, чакам си тука. Файер седи и дебне. Той е па се махна от радара, все едно ще му помогне нещо. Ай, пълна лудница. Да, аз го виждам. Оу! Миш-маш! Аз карай се от тука! Не! Заклещиха ме! Добре! Сега се задържах малко повече от предните пъти. Ох, около мен винаги има поне по двама. Така, този аут. Той файера до сега се кри. Мишка такава. О! Не! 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 Браво, Турбо, добро начало! Направи страйк! Виж ги как дебнат, бей! Маймуни! А! Те седят тука, трима ли бе? А! Ах вие змии такива! Вижте го плементо тука къде се събрало! Аз се махам от тук. Олеле! А, някой много яко се телепортва. Олеле! Не! Той е път монстър идва с мен! Фада! До тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!